хора, които може сред вас да има такива и може много специален е момента за тези хора, които никога не са поканили Исус Христос в своето сърце, които никога не са казвали: Господи, прости греховете ми. Може тази вечер ти да си тук и Господ да е дошъл точно заради тебе. Нас ни праща от Раднево, колко километра са за Черпан, не са много, вижте, не са и малко. Дали? Не е Раднево за съседното село, Господ е наистина заангажиран за твоята и за моята душа. Нека Бог да ни благослови. И тази вечер, когато ти отвориш сърцето си, слушаш Неговия глас, Неговото Слово казва, че ако чуеш гласът Му, че хлопа на вратата на твоето сърце, ти да отвориш, за да влезне Той и да вечериш с Него. Това е най-чудесното, което имаме като наследство в Христос Исус, да бъдем с Него и Той с нас, да вечеряме с Него и Той с нас, да споделим този живот с Него и да наследим вечния живот, който Той ни обещава. Ние сме една група аз съм от Раднево, Мирослав Стоянов се казвам, семейен съм с детенци, на 3 годинки имам малък син, Тимотей се казва, от 18 години съм повярвал в Бога и служа в различни места на България, съм служил, проповядвам по принцип.